Полската полиция арестува двама депутати, осъдени за злоупотреба с власт, а председателят на долната камера на Полския парламент отмени следващото планирано заседание. Арестуваните обаче са се укривали в двореца на президента Анджей Дуда в продължение на часове. По-късно стана ясно, че Дуда е приел членовете на бившата управляваща партия в президентския дворец, докато полицията е пътувала към домовете им, за да ги задържи. Развитието на събитията е последното в ескалиращия спор между новото правителство, ръководено от министър-председателя Доналд Туск, и консервативната партия Право и справедливост. Припомниме, че тя управляваше Полша в продължение на 8 години до миналия месец.